Готово, снима вече. А как си изключва? А? Как си изключва? Затвориш капача. Снимай сега, аз после ще го режем. Некъде, ама да не е над водата. Да не е в водата. Гледай да не е в водата. Thank you.
Thank you.
Добре. Добре. Айде. Там некъде ще се кортисам, за да мога да пиздам. Добре, ти застанеш. Аз ще правя метъл на кишета. А то това е другото. Колко дълъг колан ще просна да се окаже, че ребетите ще спърти хора, които ще на средата. Ребетите ще има към 30 метра на земя. Добре. Ще слеземе после да изчисти. Thank you.
Ели изправи, Елек! Таско! Изчакай! Имаме! 22 минути вече. Още един джип. Илия, къде я сложи на това? Пред витарата. Добре. Нещо за някакъв малък лост се спомена. Право назад, нещо такова. Назад. Малкият лост, право назад. Правилно ли казах? Малкият лост, право назад.
Ами, сигурно? Някакъв коментар. Всичко кос. Всичко кос. Би ли влязъл отново в тук? Естествено. Някакъв коментар за ситуацията? Не. Добре ли? Перфектно. Не беше ли интересно? Беше интересно. Добре. Събира мнение и коментари относно ситуацията. Няма грешка. Какви е мнение и коментари? Така. Нямаме грешка. Две думи за пред камерата. Хубаво ли дерето? Спасихме! Браво!
интервю с участниците провеждам. Много е забавно. Избяга.